Последните няколко години колагена придоби доста голяма популярност сред хранителните добавки. Това стана така, защото прекалено много инфлуенсъри и дори телевизионни реклами започнаха да представят колагена като едва ли не някаква магическа съставка, която помага при изглаждане на бръчки, помага за по-здрави кости, по-здрава кожа. Дори съм чувала, че някои хора вярват, че колагеновите добавки биха им помогнали да покачат дори и мускулна маса. Но дали това е така? Останете и гледайте това клипче до край. Моята цел с това видео е да провокирам у вас критична мисъл, защото искам сами да можете да прецените дали ви е необходима такава хранителна добавка или не. Какво е колаген? Колаген е една молекула, или по-точно протеиново влакно, което е много важна част от съединителната тъкан в нашето тяло. Друго такова протеиново влакно, за което сигурно сте чували, е еластин. Съединителната тъкан се състои, освен от колаген и еластин, също и от други компоненти. От тъканна течност, например. Тази тъканна течност помага на всички хранителни вещества и метаболити да се транспортират по-лесно в самата тъкан. Друга част от съединителната тъкан е основното вещество. Основното вещество се състои от едни големи молекули. Това са гликопротеини, протеогликани и гликозаминогликани. Един много добре познат гликозаминогликан от вас е хиалуроновата киселина. Тези големи молекули, знаете ли какво правят? Те задържат вода. Те хидратират самата тъкан. И чрез тази хидратация се създава едно като бариера. И тази бариера също така предпазва от външни нарушители. Например, разни микроби. В съединителната тъкан намираме също така различни видове клетки. Например, имунни клетки, фибробласти и масни клетки. Ще ви кажа повече за фибробластите малко по-късно. Сигурна съм, че изобщо няма да ви очудя, ако ви кажа, че в нашето тяло имаме разновидност от съединителната тъкан. Това тук е препарат от кожата на човешки пръст. Под структурата на епидермиса виждаме дермиса, в който различаваме рехава съединителна тъкан и плътна съединителна тъкан. В синьо-зелено е изобразен колаген тип 1, който, както виждате, е разположен доста хаотично. Плътната съединителна тъкан има най-високо съдържание на колаген тип 1, например в сухожилията. Погледнете колко добре подреден е колагена. На друго място, където срещаме също много колаген от тип 1, е в капсулите на органите. Например, далака, черния дроб, бъбреците. Тук ще ви покажа далака. Погледнете. Ето тук може да видите колагеновите влакна, които също са разположени доста хаотично. Капсулата служи за да защити органа и за да му придаде цялостна форма. Като споменах далак, вие знаете ли, че далака и лимфните възли съдържат ретикуларна тъкан? Ето тук ви показвам един препарат на лимфен възел и тези черни структури, които виждате там, са колаген тип 3. Това е последната тъкан, която ще ви покажа, защото е много интересна и важна. Тук виждаме аорта, а това е еластична тъкан. Типично за нея са ето тези къдреви структури, които са молекулите на еластин, а измежду тях в жълто виждаме колаген. Надявам се, че успях да ви убедя колко е важен колагена за структурата на нашите тъкани. А знаете ли, че са открити до момента при гръбначните животни цели 28 вида колаген? Само че колаген тип 1 е най-преобладаващия в нашето тяло. Цели 90% от целия колаген в тялото ни е тип 1. Намираме го в костите, зъбите, сухожилията, лигаментите, кожата, стените на кръвоносните съдове. Затова ви показах аортата преди малко. И за съжаление, не знам дали знаете, но след 20-25 годишна възраст колагена започва да намалява и бавно го губим. А след 40 годишна възраст намаля с приблизително 1% всяка година. И съответно на нас жените това хич не ни се харесва. И затова много от нас започват да вярват на разни неща и се опитват да приемат какви ли не хранителни добавки. Загубата на колаген с напредването на възрастта не е за подценяване. Особено в тъканите, които са изложени на големи сили, като сухожилия и връзки. Това може да доведе до сериозни наранявания. Затова по принцип е препоръчано да се правят минимум 3 пъти на седмица силови тренировки. Нека да погледнем молекулата на колагена. Тя се състои от така наречените алфа-субединици. Колагена се състои от 3 такива алфа-субединици. И те са вплетени една в друга, малко както липка.
Обаче знаете ли кои клетки произвеждат колаген? Това са фибробластите, хондробластите в костяла, остеобластите в костите. Нека поговорим за фибробластите, защото те са клетките, които преобладават най-много в съединителната тъкан. Фибробластите се активират, когато са стимулирани от, например, растежни фактори. И започват да синтезират и секретират колаген, еластан, хиалуронова киселина на мястото, където са получили сигнала. Самия синтез на колаген е сложен процес. Той започва още в ядрото на фибробласта, където се намира ДНК-то и съответно гените, които кодират за алфа-субединиците, за които ви говорих преди малко. До момента са открити 43 гена, които кодират за алфа-субединици. За да се получи здрава молекула колаген, са необходими 3 алфа-субединици. Добавянето на химични групи към алфа-субединиците на колагена се случва с помощта на ензими. Два такива ензима са пролилхидроксилаза и лизилхидроксилаза. За да могат да функционират тези ензими коректно, е необходим като кофактор витамин С и желязо. Но ние хората, както и морските свинчета, не можем сами да произвеждаме витамин С, за това трябва да си го набавяме чрез храната. Ако приемате всеки ден плодове и зеленчуци, не би трябвало да имате дефицит на витамин С. Хубаво е винаги да се спазва препоръчителната дневна доза, която до момента, според американския Food and Drug Administration, е 75 мг за жени и 90 мг за мъже. И естествено, ако има някакъв проблем, винаги трябва да се консултирате с вашия личен лекар. Липсата на витамин С води до некачествен колаген и следователно крехки кръвоносни съдове, възпаление на венците, загуба на зъби, много бледа кожа. Тези симптоми много добре описват патологията на моряшката болест скорбут. Още през 18 век британският военноморски хирург Джеймс Линд провежда едно от първите клинични проучвания и той открива, че цитрусовите плодове като лимони, портокали, грейпфрут могат да предотвратят скорбут. И въпреки това откритие, през далечната 1747 година на британския флот все пак му отнема 50 години да приеме цитрусовия сок като стандарт. Мисля, че тук също е интересно да се спомене, че мутации в гените, които кодират за алфа-субединиците, те са свързани с заболявания, например остеогенезис имперфекта и синдрома на Елерс-Данлос. Набързо ще отворя една скоба да ви припомня, че протеините се състоят от аминокиселини. Стандартните аминокиселини са 20 на брой, от които 9 са есенциални, трябва да си ги набавим чрез храната, защото тялото не може само да ги създаде. Другите 11 са неесенциални и тялото ни може само да си ги произведе. Забележете, че колагена се състои от предимно неесенциални аминокиселини. Кои са тези аминокиселини? Глицин, пролин, хидроксипролин. Хидроксипролина, това е просто една модификация на пролин. Аланин. Затова, според методите за оценка на качеството на протеините, Protein Digestibility Corrected Amino Acid Score, Digestible Indispensable Amino Acid Score, колагена е класифициран като нискокачествен протеин в сравнение с прясното мляко, яйцата и месото. Но въпреки това, колагена придобива много голяма популярност сред хранителните добавки. Ако влезете в PubMed и напишете на английски Collagen Supplement, ще забележите, че има много публикации по темата. Често употребяван аргумент е, че след като този колаген го има в животинската кожа, хрустяли и кости, следователно би трябвало да е полезен за тези тъкани в нашето тяло. Както споменах, колагена се състои от неесенциални аминокиселини. И затова може да се питаме, защо трябва да приемаме добавка, която нашето тяло само може да произведе. Или пък може да си набавим чрез друг източник на протеин. Затова ще ви обясня спекулациите, които съществуват до момента в научната литература. Има проучвания, които показват, че действително след прием на хидролизиран колаген се образуват различни видове дипептиди и трипептиди. Тези дипептиди и трипептиди се различават от тези, които се произвеждат след смилането, например, на месо, на риба, на растителен протеин. Такива по-известни дипептиди и трипептиди в научната литература са пролилхидроксипролин и глицин пролилхидроксипролин. Характерното за тях е, че те циркулират в кръвта в продължение на часове без да бъдат разградени от серумни ензими.
И този факт е много добре документиран в човешки изследвания. Но въпреки наличието на тези пептиди в кръвта или в дадена тъкан, това в никакъв случай не означава, че те ще бъдат използвани за синтез на колаген точно там. И затова приема на хидролизиран колаген с цел изглаждане на бръчки не работи точно така. Нашия организъм сам разпределя къде аминокиселините, пептидите, дори и минерали, витамини, както и други микро- и макронутриенти, според физиологичните нужди на тялото. Например, ако имаме някаква физическа травма или пък възпаление, на това място тъканта ще се ремоделира до част от нормалния заздравителен процес. И както споменах, нашите тъкани така или иначе сами по себе си са богати на колаген. И когато една рана заздравява, на мястото има едни ензими. Казват им матриксни металопротеази. И те разграждат колагена. И там също се образуват дипептиди и трипептиди. Точно както пролилхидроксипролин или глицин-пролилхидроксипролин. Тези същите, които ги приемаме чрез хидролизирания колаген. Тялото ни е много умна машина. Научно-изследователската литература специално внимание се обръща на дипептида пролилхидроксипролин. Той е изследван в различни инвитро и инвиво експерименти. Сега ще ви покажа някой от тях. В първия експеримент учените използват един специален тип фибробласти, които са извлечени от миша кожа. Към тях добавят пролилхидроксипролин и обсервират, че пролилхидроксипролина стимулира тяхното деление. Според тази група учени, пролилхидроксипролина помага при заздравяването на рана, защото активира този специален тип фибробласти. Само че има един малък проблем. Въпреки че този модел фибробласти е широко използван в научно-изследователската сфера, при нас тези специални фибробласти не са добре документирани и вероятно не са толкова изобилни, както при мишките. И това подставя под съмнение дали този механизъм е релевантен за нас хората. Друго интересно инвитро проучване установява, че пролилхидроксипролина може да стимулира миши преостеобласти да се диференцират към остеобласти. Това са клетките, които изграждат костната матрица. Това проучване също има много недостатъци, но няма да навлизам в тях, защото иначе ще стоим тук повече от 1 час. Съществуват също така и много експерименти, които използват лабораторни животни, предимно мишки и плъхове. И при тези мишки и плъхове се индуцира дадено заболяване и се тестват пептиди от хидролизиран колаген. Като например ето този експеримент. Това е мишка с алергичен контактен дерматит, където се установили, че пролилхидроксипролина се акумулира на мястото на възпалението 4 часа след неговия орален прием. Учените установяват, че въпреки наличието на пролилхидроксипролин, който така или иначе се произвежда на мястото на възпалението, приетия пролилхидроксипролин също отива на мястото на възпалението. Друго такова интересно проучване с лабораторни мишки демонстрира, че пептиди от хидролизиран колаген, които са маркирани с радиоизотоп, за да могат да се проследят по-лесно, се акумулират в хрущялите. Следващо подобно проучване, но този път направено, използвайки лабораторни плъхове, установява, че радиоактивни пептиди се натрупват в различни тъкани. Но, честно да ви кажа, това проучване е малко заподозрително, защото те не използват контролна група плъхове. А и наличието на радиоактивен сигнал, който е показан само на такъв хистологичен препарат, е красиво, но в никакъв случай не доказва, че дипептида е останал непокътнат или пък се е интегрирал в структурите на тъканите. Поради тази причина реалното участие на такива дипептиди от хидролизиран колаген при ремоделирането или изграждането на тъканите остава все още недоказано дори и при хората. А ето това проучване тук използва плъхове, които имат остеопороза. И изследователите установяват, че тези колагенни пептиди могат да стимулират продукцията на костната матрица. Относно хората, клиничните проучвания за колаген са много. Даже не можах да избера коя публикация да ви покажа. Но мисля, че тези двете, които ще ви покажа, ще бъдат нещо като резюме на актуалните проблеми при тази добавка. Заглавията и на двете проучвания са много обещаващи. Ето, например, първото. Специфични колагенни пептиди в комбинация с силова тренировка подобряват телесната композиция при жени в пременопауза. Само че в тези проучвания човек много хубаво трябва да може да чете между редовете.
Първия много голям проблем в това проучване е, че то е спонсорирано от Джелита. Това е фирма, производител на колагенови добавки. Втората забележка при това проучване е, че използват контролна група, която приема плацебо захар. Ако наистина искаха да покажат, че колагена стимулира хипертрофия, не е трябвало да го сравняват с захар, ами с някакъв по-достоен конкурент, като например whey protein или суроватъчен протеин. В много от тези проучвания за колагенови добавки правите такива врътки с контролните групи. Особено тези спонсорираните. Защо споменавам whey протеина, суроватъчния протеин? Защото този протеин е изучавана хранителна добавка, която има доказано действие за хипертрофия при хора от всяка възрастова група. От атлети до възрастни хора. Суроватъчният протеин съдържа левицин. Това е есенциална аминокиселина. Между другото, той съдържа всички аминокиселини, есенциални и неесенциални. Но левицина има доказано действие. Той активира един молекулярен сигнал и така регулира синтеза на мускулни протеини. И както вече ви показах, колагена съдържа предимно неесенциални аминокиселини и съдържа прекалено малко левицин. И съответно не е протеин, който може да ви помогне при покачване на мускулна маса. Ето това е едно много хубаво проучване при възрастни жени, което показва това. То също има няколко недостатъка, като например броя на участниците в самото проучване. Можело е също така да добавят и допълнителен контрол, но поне това в проучване не е спонсорирано от производител на колаген, нито производител на суроватъчен протеин. И ето този последния автор, Стюарт Филипс, е един от водещите изследователи в областта на мускулната хипертрофия и протеиновия метаболизъм. Това проучване се сравнява 30 грама суроватъчен протеин с 30 грама колаген. И в него установяват, че протеина, но не и колагена, стимулира хипертрофия при тези възрастни жени. Последното проучване, което ще ви покажа тук, е със следното заглавие. Специфични колагенови пептиди подобряват костната минерална плътност и костните маркери при жени в постменопауза. И това проучване отново е спонсорирано от кой? От Джелита. Освен това, в проучването са насърчавали участниците да приемат витамин С, както и витамин Д, но изобщо не са проследили действително ги приемат или не. Та усещате ли на къде отиват нещата? Няма да ви казвам колко публикации, колко статии изчетох. И във всяка една имаше най-различни проблеми. Но главният проблем е ето това финансиране на самото проучване от такива производители на колаген. Друго, което забелязах е, че в много от тестваните продукти на колаген са добавени, например, витамин С, триптофан, разни други есенциални аминокиселини. И след като тези проучвания са финансирани от такива производители на колаген, може да си представите, че резултатите не винаги са толкова обективни, колкото би трябвало. В науката е изключително важно, когато една група учени направи даден експеримент, друга независима група от учени да може да повтори експеримента при абсолютно същите условия и да постигне резултати. Било то същите, било то различни. Така че ако един експеримент, направен в една лаборатория, работи само там и никой друг не може да го повтори, не можем да бъдем сигурни, че това е истина. Затова читателя на такива публикации винаги трябва да е нащрек и да чете между редовете. Като заключение можем да си направим следния извод. Клинични изследвания при хора показват, че прием на хидролизиран колаген, поне от групите хора, при които е тестван, е безопасен. Както споменах по-рано, добре документирани човешки проучвания са, че след приема на хидролизиран колаген, някои от пептидите могат да циркулират в кръвта в продължение на часове. Но дали достигат кожата, дали достигат ставите ни, това все още е загадка. Загадка, оставена на въображението и на рекламите в социалните мрежи. Така че, скъпи приятели, дали трябва да приемаме колаген или не, решението го оставам на вас. Знам много добре, че когато човек има някакъв проблем, някакви болки в ставите, например, ще се опита да прибегне към някаква алтернатива, само и само да облегчи тази болка. Така че ако вие се чувствате добре, приемайки колаген, продължавайте. Все пак плацебо ефекта също е доказан. В някои случаи той стига до 50% ефективността на тестваното лекарство. Пишете ми долу в коментарите, приемате ли колаген, приемали ли сте колаген и какво е вашето мнение по въпроса. Помага ли ви, не ви ли помага? Пишете долу в коментарите, ще ми е интересно. И ако съм успяла да ви променя мнението, също кажете.
Надявам се това видео да ви е било полезно и да ви е харесало.